И така за трети път започваме четвъртата игра. Резултата 2-1 за Ничи. Лак отново, да се надяваме, че е само временно. Така, долу вляво наблюдаваме свинята и долу вясно гледаме Ничи. Но иначе казано, това е Пси-Сторм дуела, матч 4, резултат 2-1, или иначе казано Стефчо срещу Кирчо. Стефчо срещу Кирчо. Кирчо спечели предните две игри. Стефчо е изнервен. Може всичко да свърши с тази игра. Картата е Райто Валкирия, карта от BSG 2008, позната на някой геймери, а някой не. И тя преди няколко години популярна. Избор на свинята. Очакваме от него бум в тази игра. Тя ще има каква стратегия. О, не, това е 2 гейт. 100%, щом е негова картата, той няма да играе на Forge. Странно ми е, защо ги прави до базата, а не примерно до входа си, да по-бързо да излизат и да са на рампата. Това е странна стратегия от него. Тази карта се хубаво изпомни налява, примерно VSG, което мина, дето Руснака игра срещу Джейдон, тук точно DVZ, може би всички са огледали, дето си чатиха. Отново за Ничи. Гледахме го, да. Беше доста голяма излагация. Бункеръж няма да бъде осъществен, съжалявам. Този работник доста дълго време го държа. Не е много концентриран свинята, или ако е концентриран на грешно място. Тази проба мисля, че се прави на Роки и сега ще тормози Ничи до край. Гейтовете станаха. Отново странно място, виж този втори пилон къде е пуснат. Учим се на нова игра в момента. Аз във всяка една до тук намирам по нещо, което до момента не съм наблюдавал. А той какво? Не си попречваме гъста в момента свинята. Това е важно да се отбележи. Революционен ход за него самия. Открива на нови неща в играта. 10 години по-късно. Трябва да се отбележи обаче, че не всеки би могъл като свинята в продължение буквално на десетилетия да играе по един и същи начин и да си държи на своето, независимо от случващото се около него. Каква воля е нужна да се прави това? Все пак Ничи е отвори по-различно и видим какво ще се случи. Тръгна за работника, добро решение от страна на Ничи. Тази проба много бърка работата на зелингите, когато стигне до бой между зелоти и зелинги, защото един удар от нея води до умирането на зелингите от два такива на зелотите, а по принцип удържат и е нужен трети, за да умрат. Зелга сега в малко трудна позиция, трябва да държи тук, ще пусне кула, не, зелото успя да попречи, ще я пусне сега, не, отказва се. Дали ще я пусне? Сигурно не е имал ресурси, зелотите отново лошо притиснати, синята бяга, може би малко късно обаче, не се справи много добре тук с макрото. Зергините не умират. 4 зелота, но те по-ударени. Зергингите и те 2-3 умират. 4 зергинга умряха, 2 зелота обаче също трети и този остана сам и Ничи удържа без никакви проблеми. Отново с печалба от размяната на единици. Грешката беше, че си забрави един от зелотите тук при рампата. Чак сега го взе единия. Така... Тези дрони тук защо се завряха отзад? Скриха се и не работят. Скриха се и не работят. Те ги е страх от гадния тугейт ръж на свинята, който го виждаме може би вече за трети път. Нищо, колкото и пъти го гледаме, той няма да ни омръзне. Това
е класика. Това е като да слушаш Бетовен. Три зелота бият само. И още по-интересно, че той остави другите в страни, не ги включи в бой, остави просто този да умре. Свинята може да си позволи всичко. Ничи отново го разиграва. Свинята обаче този път не се притеснява, той си има нещо намислено. Отново гледаме леер за Ничи. Пусна Nexus, нещо, което не видяхме в предните игри да прави. Когато игра на 2 гейтвея и отново проците му стоят. Нещо мултитаскинг на него не е много добър. Свинята си ги спря. Пуска си, спира си. Оп, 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 2, 3 работника, 4. Добре. Доста добре. През това време свинята да видим какво ще направи, нищо общо взето. Губи по всички фронтове. Скоро ще загуби войната, не само тази битка. Зерга доста навътре в базата му, сега ще вземе още един работник. Не, първото избягва, все пак пусне асимилатор преди да умре. Отново е много малък брой на работниците на свинята, той не спира този асимилатор, загуби тук парите. Както загуби зелотите в атака. Много странна игра, свиня много. Защо не си пуска форт? Очаквахме повече от свинята, но той във всяка игра подходи по някакви много странни и необясними начини. Не се е отказал още, пък и не е сигурно, че ще загуби, може да стане някакво чудо, не е невъзможно да се обърне подобна игра. Ама според мен отново ще бъде затворен в базата си и виждаме за четвърти път, Ничи сигурно вече му мръзнало да прави едно и също. Отново се пусна Спайра, отново се сравнително бъде си леер. Важно е, че свинята си има форджа. Ами свинята не трябваше да тръгва в атака, то трябваше да си направи зелотите, да стои в защита с тях, да си пусне форджа, да си пусне може би някоя кула, след това експанжен и така нататък. Ако толкова много държи на това. Но, кой съм аз, за да го получавам? Още един работник загуби тук. 10-годишен опит. Остата е по-малко проби. Оп. През това време Спайра вече е на 2/3 готов. Зелените продължават да бягат измежду групите зелоти, сега убиха един такъв. Ничи определено се справят доста по-добре с майкото от противника си в случая. Мисля, че това беше като тренировъчен матч тея. Всяка игра едно и също и учат билдовете и явно Ничи напредва вече. Все по-добър и все по-добър става. И свинята си загуби кулата тук доста зле, това ще е края. Всичко свърши. Зле, признава си, Ничи го потвърждава и това е края за това издание. Надяваме се следващия път да видим по-интересни игри. И по-не толкова титанични. Да, това е от нас от гостите за днес. До следващия път. Да, отново сме малко разочаровани от игрите, но пък поне този път бяхме на живо. Малко по малко се подобрява качеството на услуги. Да. А цената си остава същата. Чао за сега.